Момчето чуло всичко. Съмнало се. Слънцето станало, измило се и излязло. А майка му напълнила една стомна с водата, с която се е мило, и е дало на момчето. Спуснало се момчето на земята по рогата на Елена и го научило. Напий се с майска роса и тръсни глава, всичките ти стари рога ще изпадат. Направил Еленът каквото му казал и се отървал от рогата си. Отишло сетне момчето при овчарите и ги научило какво да правят. Те взели железни ножици и остригали овцете. И волната им влязла в работа и овцете се оправили. Стигнало момчето при орачите и ги научило как да орат. Направили те дървени рала, дървени яреми, въжени такъми и само палешниците оставили железни. Напънали се воловете, цялото поле изорали. И орачите забогатели, и добитъкът се съвзел.